откривахте ли новата шефка? Какво да и гледам на новата шефка? Завършила е начална педагогика. Как точно начална учителка ще гони терористи? Какво? Ще им пее приспивни песнички ли? Според медиите, през последните две години в областта на борбата с тероризма са инвестирани над 50 милиона лева. Такива пари не сме виждали. Щом е в медиите, значи е истина. Няма значение дали е вярно. Не видели незабавни резултати, ще последват незабавни уволнения. Не мога да обичам такъв човек. Обичах Ники. Той имаше мечти, стремежи. Сега какво? Никсона. Абе, нема и се даваш. Ти мъж не си ли какво? Мъжете са като гугутките. Лесно се стряскат и винаги осират пейзажа. Келеш. Пони си да работиш. Мозъците изтекоха. Здрали. Останаха само трупове. Зомбита. Всичките са като той. Като кой? Ники Николов на Цеца диването. Никсона. Прякъра му американски, работата му българска. А на геле, откъде го измисли това с терористичната клетка? Ние работим сериозно. Постигаме успехи. Ма хората питат какви успехи. Да нямаш идея? Не. Имам гениална идея. Е, съвсем си издухал папаните, бе. Аз съм християнин. Как си християнин, или сириец? Какъв сириец, бе? Истински, от Сирия. Гледай, гледай какво става тук. Рано ли късно ще ни хванат? Никой няма да ни хване, старче. Защото никой няма интерес от това да ни хване. Работата върви, медиите отразяват успехи. Кой ще седне да ни проверява? Макар че малко ме понамрисвам на корупция. Знаеш какво казва народа за корупция? Не, какво? Корупцията е само далаверата, в която не участвам аз. Yes, I am a member in delegation for the relation of Bulgaria and anti-terroristic investigation. Кутела Саджуну, Курбу, Здахану, Байдагае, България.